приятели, днес ще разговарям с моя приятел Веселин Дробенов, Веско Дробенов, който аз не знаех, но съвсем наскоро научих, преди, не е важно преди колко, но преди няколко месеца, да речем, научих, за това, че е наследник на един от учредителите, основателите, един от първите активни дейци на ВМРО. Един от дейците на ВМРО, така да кажем. И твоя дядо се казва Дине Дробенов. Моя прадядо. Прадядо, да, извинявам се, прадядо. За него може да се намери информация в интернет, включително и в Википедия, колкото и да е оскъдна. Но това, което искам да ви представя днес, това е моя разговор с него, по-скоро информацията, която той има да разкаже за ранните години на тази организация. Тогава патриотична, днес не толкова патриотична. Това е мое лично мнение. Разбира се, той, с който не е съгласен от моите думи, ще ме коригира, допълва или ще ме опровергава, дори ако е необходимо. Моето разбиране е такова. ВМРО днес, започвайки от един исторически момент нататък, сякаш се отклонява от своя първоначален замисъл на една проевропейска, прозападна, дори проавстрийска, бих казал, организация, която, в добрия смисъл на думата проавстрийска, която има за цел да обедини, ако правилно разбирам, и да възстанови величието на българската държава, грубо казано. Съгласен ли си с това? Ами да, до голяма степен може да определим развитието на ВМРО именно в тази посока. Аз като историография на ВМРО не мога да говоря много задълбочено, но това, което знаем всъщност, за да поставим нещата правилно във времето, е, че след Илинденско-Преображенското въстание, всички знаем всъщност, че ВМРО претърпява множество формации, т.е. реформации, множество нови идеи се възраждат там. И едно от нещата, което е много важно всъщност да се каже, е, че се получава всъщност един конфликт между между две основни движения. Едните са проевропейските движения, които по един или друг начин са свързани с Борис Сарафов, който има ясно фокусирана идея върху това, че Македония трябва да бъде по един или друг начин неприсъединена, това не е правилната дума, по-скоро да бъде отново обединена или по какъвто и да било начин подпомагана от България. На среща застават така наречените санданисти, по-скоро така нареченото социално движение, младите социалисти, както във времето те се формират, които започват активно да застъпват идеята за това, че Македония трябва да бъде оставена на македонците, тя трябва да просъществува като отделна държава в различните точки, които по това време също имат отношение към нея. Много може да се каже, разбира се, за Яне Сандански, неговите действия и противоречивата историческа личност, която всъщност представлява той, но моето семейство, то по-скоро, за да сме съвсем коректни, основното действащо лице там е брата на прадядо ми, който всъщност... Не Дине е брат, всъщност това е корекция, която трябва да направя. Той е брат на прадядо ми, прадядо ми се казва Стойчо Дробенов. Това беше много грешка на това. И това, което всъщност трябва да кажем, е, че в този процес на разцепление между по-настоящен, така по-модерно казано, леви и десни в движението на по това време ВМРО, т.е. Македоно-Одринска революционна организация, всъщност моето семейство се позиционира, пак казано по-настоящен, по-вдясно, т.е. сред тези застъпници, които са за присъединяване на Македония към България или подпомагане на България в процесите на, т.е. подпомагане от България в процесите на освобождение на Македония. Малко повече да разкажеш това, което ти знаеш. Разбира се, аз правя условие, че този разговор е разговор на базата на твоята семейна историческа памет, нека го кажем така. Така е, да. Ние не търсим 100% документална или каквато е била прецизност, просто това е един за мен лично интересен разговор, разказ и разговор за твоя прад дядо и прад чичо. Така. Малко повече да разкажеш за това разделение ляво-дясно. Аз го определих като проевропейско и проруско. Като проруското за мен е лявото, проевропейското е дясното крило. Малко повече контекст да дадеш за това. Какво точно, каква е идеята била, как може се, нали, как са предлагали двете фракции, доколкото, нали, твоето познание позволява, разбира се, възстановяване на единство на България и Македония. Как са виждали този процес?
Еми, този процес е, поне за мен, доста простичък. Той има една цяла серия от конгреси, в крайна сметка, които водят до финалното разцепление на ВМРО на две. Едното си е класическо дясноцентристско движение. Даже има опит за създаване на ново ВМРО, което да е изцяло пробългарско, и съответно сандинистите, които се движат основно от идеята за това Македония да остане на македонците, и в другото, което е много важно да се каже, в революционното движение да имат право да влизат всякакви други, най-общо казано, унеправдани люди. Ако можем така да се изразим, тогава с движението, което, т.е. с политиките, които се развиват благодарение на Яне Сандански, започват да навлизат идеята, че ВМРО трябва да бъде революционна организация за всички, където има нужда от революция, да се организира революция. Тоест, интернационална революционна организация, това ли? Много хунат към в посока интернационала. Трябва тук много е важно да отбележим кои са годините, в които се случва цялото това упражнение. Говорим за 907 до 912 година. Тоест, това е горе-долу времето на тази карта, която после ще заснема, за да мога да я покажа на тези, които ни гледат. В началото на века, на 20 век. Началото на 20 век. Чичо я е ползвал и прадядо ти, вероятно. Прадядо ми я е ползвал със сигурност, за прачичо ми не знам, но това е една карта всъщност, която олицетворява визията за обединена България и Македония. Това е една карта, която е създадена от македонския Македонския научен институт. София. В София той е създаден малко по-късно, 23-та година, но със сигурност прадядо ми я е ползвал тази карта. Добре, как тези две крила, тези две фракции, прозападното, дясноцентристко и проруското ляво крило в ВМРО, са третирали подхода или по-скоро идеята за това независима автономия, как са възприемали процеса? Ами с доста убийства, е така са го възприемали процеса. Това е много класически, всъщност исторически етап от развитието на ВМРО, което смята се, че всъщност и зараждането на идеята Македония за македонците е зараждането на така наречения братоубийствен период в ВМРО. Всички знаем всъщност как завършва Борис Сарафов. Той, пак по модерно му казано, е поръчен, и то от самия Яне Сандански, убит. Последствие всъщност брата на прадядо ми по същата линия, тъй като ние всъщност брата на прадядо ми Дина Дробенов участва в създаването на т.е. възстановяването на Серския революционен окръг отново. Кой? Серския революционен окръг. Серес е всъщност една от точките, която е, то, може така да го наречем, ябълката на раздора. Всички знаете, може би, къде е Серес, които не знаят, това по-настоящно се намира в Гърция. Това е точката, в която всъщност се заражда идеята за Македония, за македонците, и там има много поддръжници на тази лявоцентристка политика, и в същото време има и много поддръжници на дясноцентристката политика. Така се случва и Неврокопската афера 1909 година, където, в резултат на което брата на прадядо ми бива обесен в СРС на центъра. Преди да се върнем на Неврокопската афера, ми се иска още малко да конкретизирам. Доколкото разбирам, това разделение, този разлом, да го кажем така, се дължи на разбирането на едното крило, на едната фракция, че Македония трябва в крайна сметка да завърши като част от България, а другата, про-лявото, про-руското, възприема идеите, които, ако не ме лъжи паметта, по-късно ще бъдат възприяти от комунистическия интернационал за автономия, за независима държава. Така ли е? Точно така. Стигаме до Неврокопската афера. Какво точно се случва с тази... В опита за възстановяване всъщност на революционното движение в окръга има няколко години всъщност активно действие. Това възстановяване до голяма степен е свързано, разбира се, с разпространение на идеята, че Македония е част от България. В интерес на истината, тук ще си позволя една вметка, която не е чисто историческа памет, но е моя лична памет от думите на дядо ми, който казваше, че трябваше, неговите думи бяха, трябваше да дойдат комунистите, за да разберат, че съм македонец. Самия той винаги, в смисъл, да, клонял към дясното, нали, леко му пръсна човек, той почина преди доста години, но след падането на македонците беше един от активните дейци
по-невроковско в посока, нали, отново възстановяване на идеята за, нали, демокрация и до голяма степен малко по, нали, консервативни политики. Но по темата с невроковската афера, възстановява се организацията, тя е дясноцентристка и там се получава всъщност един много силен сблъсък между, в самия СРС, между лявоцентристите, които са силни санданисти, и дясноцентристко движение, което е водено от брата на прадядо ми. Даже тези хора, които са виждали онази прекрасна голяма карта с едни снимки на едни хора, които са ръководители на окръзи от големия конгрес, тя беше един от популярните символи в популярно българско кино. Там под СРС, нали, пише Дина Дробенов, нали, всъщност е портрета на брата на прадяда ми. Прачичо. Да, точно така. Става така всъщност, че четата бива атакувана. Интересното, което трябва да се знае, от кой е атакувана. Аз съм чувал, че става дума за предателство в крайна сметка. Да, не ми то е. Да, да, тя е атакувана всъщност от местни милиции, които са просанданистки, български. Има, разбира се, участие и на, ако може така да се изразим, на местен башибозук, т.е. някакъв вид подпомагане полицейско, но основната идея всъщност не е, че, т.е. четата е атакувана от самото ВМРО вътрешно, и това е един от няколкото примера, така наречените, нали, афери от по-скоро средното време на ВМРО, в които всъщност македонци убиват македонци, най-общо казано, така можем да го наречем. И това вътрешно партийно предателство, което в крайна сметка ангажира и башибозук, турски, които участват в избиването, залавянето? Залавянето и избиването. Дядо ми е обесен в резултат на тази афера, нали? Т.е. съден, обесен, и едно от нещата, които, мисъл, късмет, последствие, нали, във времето имахме възможност да намериме данни за специално за това обесено. Слава Богу, нали, Османската империя по това време все пак е била достатъчно добре подкрепена и самата афера е описана, административно подкрепена имам предвид, самата афера е описана. Да, има си, има данни, има си записи. Едни от думите на дядо ми, които са записани, те даже са публикувани вече онлайн, са, че нищо от това нямаше да стане, ако мога така да ги преведа, ако не бях подгонен от Яне Сандански. Това е, в смисъл, става въпрос за личностен конфликт. А отделно, ако четете биографията на Яне Сандански, Прачичо ми фигурира също и в така няколко т.е. един от няколкото опита за покушение срещу Яне Сандански и негови близки съратници. Т.е. и Прачичо ти, дядо ти ще го наричам за кратко, също се опитвал да, как да го кажа, да ликвидира движението, което е прореволюционно, проруско. Сега, ако ги поставим нещата във времето... Завършим ли този въпрос? Цялото това предателство завършило с убийство на видни тогавашни членове на ВМРО, ВМРО, се дължи именно заради възприятата идея за интернационална революционност, да го кажем, на организацията, и най-вече отделянето на Македония като автономна самостоятелна държава. Абсолютно. То това е една от причините за убийството на Борис Сарафов. Днешните патриоти от ВМРО как гледат на това? Имаш ли някаква информация? Какво е тяхното отношение към този исторически факт? Ами, според мен, не до толкова, доколкото аз съм си говорил с хора, които участват в съвременното ВМРО, те гледат, т.е. по-скоро те не знаят част от тази история, или тези, които са чели през индоктринирания прочит на по-късно, на по-късните времена. Ние всички знаем всъщност, че Яне Сандански, пак казвам, той е една изключително противоречива фигура. През гледната точка на моето семейство, Яне Сандански е просто един мародер и нищо повече. Така е възприеман винаги, така са възприемани в това число и песните, които възпяват това лице, които бяха забранени в моето семейство да се пеят, там за бели гърла и така нататък. Докато индоктринирания прочит, т.е. така да го кажем, социалистическия прочит на биографията на Яне Сандански го превръща всъщност в една фигура,
която е носител на, на величието на Велика Македония. Тя е национален романтизъм. Да, абсолютно. В смисъл и хората, които пишат неговата биография, са с ясни марксистски виждания. Нали? Чисто като историография, нищо против, нали, титлите и професурите, но това е един изключително неправилен прочит на, на биографията на Яне Сандански. Това в голяма степен за мен лично поставя в много интересен контекст на участието на консервативно мислещи млади политици, да го кажем така, директно в политическия живот на партията, ВМРО, и като съпортери на този живот. Интересният контекст за мен е това, че така, доколкото аз знам, ранният консерватизъм български, той е също бил проевропейски и е ясно осъзнавал рисковете от близост и влияние на Руската империя тогава. Нещо в тази връзка пресъждава ли си, мислил си, искаш да споделиш? Ами първо трябва според мен да всичките тези процеси да ги поставим правилно във времето. Това са всъщност времена на масовизация на, на социалистическата или комунистическата революция. Не? Когато говорим за Неврокопската афера 1909 година, трябва също да погледнем и какво се случва в Европа по това време, точно в този период. Не говорим, нали, за тук 23-та година въстанието, но то въстане, силно казано, опитите, нали, съответно за революция, но погледайки примерно в същото това време в Англия какво се случва, в Германия какво се случва, трябва да знаем, че това е всъщност пика на, на възраждащия се комунизъм. И според мен ВМРО е била една страхотно удобна организация, за която да оказва влияние, механично влияние върху конкретни политически процеси на Балканите за това време. Даже ако се поставиш от другата страна на хората, които искат да оказват политическо влияние и наистина искаш да го постигнеш, това е било, т.е. оказването на влияние или потискането на определени проевропейски процеси в такава силна организация в региона е било задължително. В този ред на мисли, тези сблъсъци вътрешни, които са подкладени, поне според мен, изцяло от чужди интереси, са един нормален процес. Това, което обаче може да кажем, поне спрямо моето виждане за съвременното ВМРО, е, че съвременното ВМРО всъщност то има различни прочити. Има много млади хора, които аз гледам, примерно, едни изцяло консервативни, такива промонархически дори послания, които идват от тази посока. Но за мен не думите са толкова важни, колкото механиката, която съществува в тази организация, която механика е развивана. Говорим за механика, за здобиване на информация, механика за пропаганда, механика, която съществува и която в момента превежда просто новите послания. В този ред на мисли за мен ВМРО продължава да бъде една добре организирана, но изцяло пропагандна организация. Ами добре, аз мисля, че се получи така доста интересен разговор, който оказа, че така идвайки насам, се срещнах с познати, включително историци и следователи на архивите от това време. Много интересни неща научих, но ще ги запазя сега в тайна, ще продължа тази тема. Именно за това как комунистическите агенти са пропагандирали идеята за Македония като отделна самостоятелна нация. Аз, разбира се, не взимам спор в този процес исторически, страна по-скоро в този спор не взимам. За мен в момента Македония е държава, призната от България, нали, самостоятелна, независима. Там текат, очевидно текат някакви етноформационни процеси, уважавам техни избори и решения. Но този исторически контекст е изключително важен, защото той ни обяснява поведението на една фамилия политици, една група политици и политически субекти и партии от началото на века. Говорихме с Весо за 1908-1910 година, картата, която видяхте, до включително до днес, 2010-1920 година, когато тази механика, за която той говори, е запазена и тези политически субекти, това политическо семейство се използва дори днес за точно такива идеи, които сякаш отклоняват България от нейния европейски път и усилието на България да се възстанови като равноправен, пълноценен член на европейското семейство, да го кажем така. Съгласен ли с това нещо в заключение? Да, абсолютно. Според мен тази механика просто отново се възражда.
как е конструирана тя, би било изключително любопитно, защото според мен трябва да има нещо записано или е по-скоро като тракийците, нали, от уста на уста, но това е една много добре организирана пропагандна машина, която в момента просто отново е активизирана, за да може онези институти около едни силни личности да пропагандират едни силни неистини. Разбирам. Ами, Весо, това е и целта на контракоментар. Търса информация, включително в тази посока. Аз ти благодаря за този, за мен лично, много интересен разговор. И, както казах, ще те информирам и теб. Темата тепърва ще търпи развитие. Много ти благодаря още веднъж. За мен беше приятно. И на мен.